Поръчаме суши. Ще правим... Ще правим суш мук-мук на нейния канал Мук. Аз съм Мръсен Калмук. Може да го гледате, когато тя го качи. А иначе здравейте, това съм аз и вие гледате влогче. Едно влогче, така да влогнем, а? Какво си смееш? Вие гледате влогче. Здравейте. Съм така. Ти на улица университетски парк ли си? Не. Ай. Мамка му. Те, ако се чуете какво правя в момента, може би трябва да го кажа от началото. Сипвам си кафе в бурканчето от Нутела, което ползвам за кафе. Ако се чуете, не съм глупак, и съм го правил тези пъти. Просто понякога... Просто понякога е малко по-сложно, отколкото трябва. Тръгна. Питат ме откъде съм научила за Foodpanda, откъде си не разбрали. От Foodpanda кое значи? Откъде? По-скоро не можеш да разбереш за Foodpanda. То всички ти блъска в лицето Foodpanda. С сравнително лека мизерия, направена от мен, аз успях да пресипя кафето. Тя поръча сушито, но да е. Поръча го наистина? Да. Колко сериозно! Чува копирайта! Няма, те не са копирайта. О, ти ли? Да. О! Браво на Behind the Scenes! Слушаме K-pop. Поръчахме суши. Oh, we got a bag with the goods. Но тъй, сушито дойде. Дай да го разпечатаме. Приготви масата, храната ти пристигна. Те са уникални. Няма ли чопстик? Има ли пъчици? Не, виж. Мага има някакви неща, които аз не знам какви са. Мага има пръчки, yes! Бебе, той най-тъпя по... Хората ще се подиграват. Що? Ами ще кажат, тия тъпите. Да ми се подиграват, бе. И без зато им и канала. Оно са с ориза, то всичко е с ориза също. Той също няма как да не е с ориз. Като замисля. Ориза вика. Госпожа сушиятка много я разбира. И двамата не сме яли суши. Аз до сега гледах татони в интернет как се държат пръчки. Не се излагай, бе. Какво да направя? Защото, значи, виж се, тя иска да не се излагам на моя влог, защото да се излагам на нейния там, как си изкалиферчвам ръцете. Обаче никога не съм ползвал пръчки. Значи, ще се надявам да не се изложа супер много на нейния шмук-мук. Значи, пак казвам, кога ще качиш? Утре в други ден? Най-късно неделя. Най-късно неделя, той ще е качено събота. Значи, най-късно утре, тя ще качи мук-мука, а аз утре ще заснема новия епизод на Помните ли? Така че да, видях коментарите, супер, ще направя нов епизод. Няма да ви кажа точно на каква ще. Да, това ще е изненада. Но сега ще ви покажа колко съм професионален с клечките за уши. Ами, добре, малко го обърках, но ще е по-добре, наистина аз съм много добре. Приготовленията за клипа са готови, тук Никито е стакнала кутилца от лед, щак. Също подредено по прекрасния от нея начин, много се старая за такива неща. Също върху тенджера и кутилца от лед, сега ще две чиния, ако случайно почне всичко да се плоска по масата. Ползваме естествено бюрото на Николай, няма цапа моят, чегон са, просто няма как да махнем компютъра. И няма как да сложим апарата и всичките такива неща. Та, мисля, че сме готови. Айде пак. Здравейте хора, днес ще правим суши мукбанг,
сладманг. Може да не се подигравате, но ние ще ядем суши за пръв път, защото не обичаме да ядем сурови неща и водорасли. Силна. Сещам колко ще отзъм той. О! Добре, трахам ги. Добре. Добре, аз също. О, look at me! Ти беше много тъпо. Добре, фана го. Това ли си? Да. Ако не беше обвито в риба, го знам, че няма как да стане. Wait, аз мисля, че това е водорасло, а това е кожа на риба. Да бе. Ако не беше обвито в риба, ще да е си от 25 по-хубаво. Наистина не обичам риба, но за моя бог само да кажа, суши става. Бих ли взел принципно? Не, просто е скъпо и не е чак толкова вкусно. Останалата част от клипа на нейния канал ще е качен в неделя, най-късно. Вървете го гледате. С мен ще продължим просто вечерта като влог след малко. Съхме да гледам филм, се оказа бати го пе. Какво мислиш? Скука. Скука, къде ти им филми, които мога да гледам, които са интересни? Моля, поне 2. Моля. Да не само за момчета. Не, които може да гледаме двамата. Като двойка. Романтични комедии или майко ще си изкива ръката. Да, схванахте. Минах около 2 часа откакто ядохме суши. Аз пак съм гладен и слезнах долу за едно бързо дюнерче, където попаднах на най-невероятния разговор. Значи бяхме турчин, българин, т.е. аз, индиец и руснак. И просто тримата обсъждахме как индиеца прилича на един от едно анимационно филмче. Не знам как стана това, не знам как попаднах на тия хора и защо изобщо завързахме този рандом разговор, но просто стана и беше забавно и сега е време да си изям дюнечето, защото съм свиня. Ще мисля, съм по-дебел. Не съм. Tomorrow. Здравейте, мучачос и мучаринас! Днес е сутрин. Да, и всеки ден принципно е сутрин, всеки ден е обяд, както и вечер. Но днес е специална сутрин, защото днес аз ще се правя на архитект. Знаете ли какво не съм имал на главата от супер много време? Очилата за влог. Защо не ги слагам? Аз глупав съм. Къде са изобщо? Добре, имаме код адски червено, не си намирам очилата. Което е много зле, защото без тях аз видях, че на последните 2 видеа гледанията падат. Да, заради очилата е пак. Търся ги около 15 минути. После ще ги потърся още поне 2 часа. Ако не, да измислим нещо много бързо, защото това е много зле. Помните ли тубения крал? Крана на тубите. Да, ами вчера, докато си като бяхме тук, успяхме да го съборим към 8 пъти. И днес си казах, какво наистина ще стане, ако се опитам да го наредя до тавана. И днес ще се отговоря на този въпрос. Да започваме. Basic stuff. Така, то е лесната част. До тук принципно никога няма проблем. Въпросът е дали мога да сложа още една туба отгоре. И сега ще отговоря на този въпрос. Бе, защо пада си насам? Чакай, то принципно пада. Така, опит 2. Mission failed. We get it next time. Сега ето нищо. Ами, явно няма да стане. Съжалявам, че ви изгуби времето. Аз съм Николай Мерс, че гледах този клип. Следващия помните ли? Ще го снимам сега, защото през седмица няма да имам много време. Затова сега, докато имам 3 свободни, ще снимам поне 3 клипа, надявам се, за да имам да качвам за напред. Да, много мерс, че гледахте. Ще се видим други ден. Чао!